Това е поречието на река Бедечка в Стара Загора, България. Знаков казус за запазване на 300 декара зелена площ благодарение на граждански борби. Знаков казус за едно противоречие, характерно за тази част на Европа и за този исторически период. Противоречието между частен интерес и обществено благо. Бедечка стана символ на намиране на общо решение, на създаване на общности. Така Бедечка се превърна в български символ, в европейски символ. Районът е част от естествен зелен коридор между планинските околности и сърцевината на града. Части от така наречената зелена огърлица на горски паркове около Стара Загора. Назад в годините започва противоречиво възстановяване на земеделски земи, а по-късно и желание за строителство. След падането на комунизма във вече съществуваща паркова територия е извършена реституция на частни имоти. Още от 2012 година се създаде Сдружението Запазете Бедечка от група ентусиасти и доброволци, радетели за запазването на парка. След години на протести, референдум, предложения за мораториум, намеса на всякакви неправителствени организации, местните власти послушаха гражданите и статута на парка беше върнат. За собствениците на терени е предвидена равностойна замяна с други имоти. През 2023 година към каузата се присъедини и творчески колектив на улицата, който стартира ежегодното организиране фестивал тук в парка. Над 10 000 души за 2 години, стотици доброволци, стотици детски усмивки. Екосистемите са уникални. Дом на 700 годишен чинар, национална природна забележителност, а под земята некропол, свързан с древния римски град Августа Траяна. Природа, история, гражданска борба. Всичко на едно място. Според съвременните проучвания, точно такъв тип паркове, диви, са най-търсените из цяла Европа, а ние тук имаме такъв. Просто трябва да го съхраним. Искаме Бедечка да стане първия ленд-арт парк в България. В площите около парка пък предстои социализацията на археологическото наследство. Ще има и нова културна история, която да подпомогне трансформацията на града, който има своята идентичност във въгледобива. Защото зеленото развитие и икономическото развитие не си противоречат. А един ден нашия опит, надяваме се, ще стане част от опита на Стара Загора да стане европейска столица на културата.